Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където ви предстои да видите две много интересни състезания с големи коли. Първото представлява паркур, а във второто ще се потопи малко под вода. И не забравяйте, че ако искате още GTA 5, счупете лайк бутона! Аз съм заобиколен от либератори. Оле-ле! Опа, браво, турбо! А така! Оле-ле! Съкате им върху гуми ли, бе? Поп, не, бързо. Давай, количке, ти можеш. Най-малката си. Оу, това е гадно. Оли-ле. Не съм риб, никога. Кас. Брей. Тази количка много бавно обаче набира. Либераторите тука късат. Кой е? Тука Джо? Ай, то скамък гаден. Горе долу, късметче. Не? Ой, забих се. Кое е това, бе? Турбото. Е, не! Не го направих. И Джото не го направи. Ай, ей са. Тук загубихме доста позиции. Я му съм ви четвърти. Монстърчето също са Санд Кинга. Найс. Последна обиколка. Да. Оф. Тук умря късмета. Мали, зад мен какво става? Готино иначе. Але. Хоп. Шести. Ай, къв е що сгаден камък, бе? Няма значение, спечелих си някоя друга позиция. А, вие сте пред мен ли, бе? Давай, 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 давай! Браво, турбо! Не, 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 си давам четвъртата позиция, сори мотори! Достатъчно зле е! Няма да я дам, няма! Оу, оу! Това изглеждаше доста по-обикновено. Но все пак, нека видим какво ще стане. Мали! Найс! Поне изплувах! Айде, колички! Ей, слоу! О, не!
тук ще трябва да имаме късмет сега малко. Оле-ле! Какво стана, бе? Добре. Кво? А, и аз така, крадец. Изплувах и умрях. Добре. Този път стана. Само че на 14-та позиция. Оу, как се завъртях, само... Не знам. Тук ще бъде много лошо. Чекпоинтите един след друг. Няма що. Ай, потънахме. Добре, добре! Изплувах, спечелих няколко позиции. Няма да има какво следва. Але, хоп. Поне малко напреднах. Ще как зациклих на туи. Ой, камерата! Айде, какво стана? Давай, добре. Шести съм. Yes! Айде бе. Като някой трактор половин час. Мали, влязох. Така. Не, тази топка само какво ме направи. Да му се не види, много лошо направи. Добре, че това нещо е 4x4. Мале. Така. И... Още един чекпоинт. Къде той бе? Аха. Готово. Почваме втората обиколка. Ай, тези са се разпалнали. Добре, направихме го. Ще се опитам да не умрам нито веднъж. Браво на Лудия, първи е. Ей, той е слово гаден. Ей, колко пъти бе? Давай, добре. Правя го за сега. Не умрях на тези двете. Сега следва едно от трудните обаче. Я да видим. Засилваме се. Тук е Джото. Ето я количката. Ей, колко малко не ми достигна двигателя, ми излезе. Но не успях да дам толкова бързо назад. Еде, давай. Най-накрая. Бях 6 и сега съм 8, нямам що. Но поне го направих. Але, хоп. Аз съм точно по средата на всички. Еме, ще успеем ли да настигнем някой? Е, тук ще го направи. Не, преди го направих, сега не успях. А, аз го направих. Ей, той турбото го направи. Значи толкова пъти фелнахме, изведнъж само и двамата така изплуваме като герои. Оу. Това го направих. Без да се спирам. Да. Опала! Така. И това го направих. Оле-ле. Чакай, тък му тръгнах да се разпалмвам. Ето го, Лудия. Ето го.
Първият финиширал. И сега колата ще му изчезне някъде. Айде. Не знам, някъде си изчезна. Опала. Петър чуе зад мен. Давай, давай. Слоучето. Гас, айде не, стигаме бави. Още един буст. Фу! Турбото тука ме мина. Добре, изплувах. Плътно зад него. Няма нищо. Газ, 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 газ. Трима са финиширали. Айде, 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 йес, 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 йес. Седми съм. Да, от първия път. Сега имам поне малко преднина за фелове. Але... Аха, мога това тук преди го фелнах 50 000 пъти. Ето ме! Ето ме! Нищо не чакам аз! Пълна газ! Кво? What? Чакай, аз бях напълно на сушата! А да му се не види. Просто тия. Добре. Ааа, доволен съм. Айде! GG! Хора, до тук ще приключвам с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!